С това видео направо ще ви взривам офиса. Първо, къде съм? Какво е това? Какво е това място? Ами това, дами и господа, е новото ми студио. Да, точно така, право. Айде, нашите. Уф! Вижте, вижте, ей, там има лампичка, която сменя цвета. Ето, вижте, вижте. Омага, човек! Това не е ли най-якото нещо, което сте виждали? Има и къ! Има къ на стената! Дъска, на която да пиша някакви важни работи. Коментарът с най-много лайкове под това видео ще седи на дъската за 3 клипа. Та така, това е студиото ми, в което вече ще записвам видеята си. Повече няма да ме виждате у нас или в квартирата ми в Пловдив, в която трябваше като снимам да се дъбе за бит като кол и да не мърдам, защото иначе пода скръс ще и се чуваше на микрофона. Но колкото и да е страхотна тази новина за новото студио, не е единствената страхотна новина в това видео. За тези от вас, които не знаят, да ви кажа, че това е вторият ми канал. Първият си го бях създал през 2015, но през 2017 беше свален от YouTube. И от тогава имам традиция всяка година да пиша на YouTube сапорта: вие сгрешихте, като ми свалихте канала, това е ваша грешка, аз нищо не бях направил, вие сте виновни, върнете ми канала. И не знам дали ще повярвате, но до сега тази стратегия не е сработила. Но когато щях да правя тази годишното си писане до YouTube саппорта преди около месец някъде, си казах: добре, нека сменя стратегията този път. Нека им напиша, че съжалявам за това, което съм направил. Реално аз не знам какво съм направил, но съжалявам за него, че тогава съм бил малък, променил съм се. И след като им го написах това нещо, 5 минути по-късно ми върнаха старият канал. Наистина много се вълнувам да ви покажа някои от тези видеа, защото някои от тях са наистина невероятни. Та видеата, които сега ще ви покажа от стария канал, ще ги гледаме в хронологичен ред, за да можете горе-долу да си изградите представа за развитието ми в канала. За това как от нормално сладко момченце, което иска да снима кетчове като Емил Конрад и Цуро, се превръщам в ужасен Еджи Келеш, който тормози децата в интернет. А ако искате да видите абсолютно всички видеа от стария ми канал, които общо излизат на 24 плюс часа материал, може да станете членове на канала, ще ги кача абсолютно всички, не едитнати, и ще са достъпни за абсолютно всяко едно ниво на членство. Та така, нека сега започнем да гледаме някои от видеата от стария канал, като започнем от най-старите, а именно тези от 2015. О, боже! Братко! Аз ще влизам да се къпя. Добре. О, учите ме! Както можете да видите, още от малък имам страхотна актьорска игра. Още от тук, погледнете този поглед. Това е погледа на един преуспял бъдещ ютубър. Когато чуете нещастие, какво си представяте? Цена на гъста над 1 лев. Например, може би си представяте училище. Мартине, ти тоя път си са поизложил нещо и имаш четворка. Голяма драма е. Мартине, тъй като те гледам си тъжен, затова нека ти! Е, да, кринжави са, но можеха и да са ползвали, признайте. Така че искам много добре да се замислите, че това е едно от първите видеа в канала ми и е горе-долу адекватно. Е, сега няма да коментирам факта, че до средата на 2017 видеата ми бяха 360p. Това е друга тема. Ми брат, какво да направя? Малкият Мартин искаше да обработва на Sony Vegas, но когато отиваше в YouTube и видеше туториали на Sony Vegas, той се плачеше, защото тази програма изглеждаше много страшно за мен тогава. И просто си казах: ми хубаво, ще се обработвам от програмката на телефон, може да ми ги прави 360p, ама поне разбирам какво се случва. Добре. Връщам си абсолютно всяка една добра дума, която казах за старата си видеа. Боже господи, кринч. Завръщането на малката булка. Минке, прибрах се. Чудесно, скъпи. А, но добре ми повърна на сенчета. Чудесно. Ало? Какво каза Судхарат? Какво каза? Точно така, Роме. Отвляко от дитка. Дитка! Намерих си мой човек в Турция, Мустафа. Турция. И той
я отвлече. Скоро ще дойде в Индия. В Индия? Ад, какво се случва? И ще разберам, брат, какво. Искаш да я спасиш. Имаш 12 часа. Прати ми 1 милион долара и ще се... Турция, ради. Индия, долари... Чао от мен, Судхарат. Аз се казвам Судхарат. Той се казва Судхарат. Майко, човек, тия продукции, които съм правил, са били на някакво съвсем друго ниво. Спомням се, че бях направил един клип на Survivor, който си беше голяма класка в канала. Нека ви покажа и него. Игрите ще се провеждат. Не къде да е, а в горичката до бунището на град Русе. Между другото, в този клип играя ролята едновременно на водещ и на участник. И затова, когато ме снимаха, докато играех ролята на водещия, ме снимаха само от врата нагоре, за да не се вижда, че съм облечен с едно и също. Вижте какво, само ще ви кажа, че тук съм бил малък, тепърва съм стъпвал в водите на YouTube и въпреки това съм имал толкова креативно мислене. Не мисля, че някой от вас може да се похвали с това, ясно ли бе? Така че да не сте ме съдили изобщо. Искам тези пари за да помогна за каузата, защитете динозавърски кокали от кучета. Какво? Да, аз да го снимам. Снима. Обработката също е на невероятно ниво. Здравейте, хора! Аз съм Иван Баклавата и днес ще бъде първият в Survivor. Така? Нямам търпение да спечеля. Аз съм сигурен, че аз ще спечеля. С парите, които ще спечеля, чайче много пъти спечеля санха, с парите, които ще спечеля, ще даря за моята любима кауза. Купуване на нови душеци за бездомни кучета, котки и травестити. Добре, нека приключим до тук с Survivor. Какво? Отказвам да коментирам, ясно ли ме? Това съм бил аз преди 6 години, нямате право да ме кенселвате. Ама не е лоша кауза, признайте, със сигурност по света е пълно с бездомни травестити. Здравейте, драги зрители! Тук ютубър, как ти е името? Звенор 86. Странно име. Вашите защо решиха да те кръстят тъй? Само истинските OG-та знаят кой е Звенор 86. Ако не знаете кой е той, изобщо не искам да ми се водите като OG. Между другото и с него имам един много готин клип, който също е една такава продукция снимана навън. А именно The Forest филмът. Топ събуждане. След самолетна катастрофа. Не, не си, мама! Има една плюва! Къде сме? Къде е Тагора? Отново, както можете да видите, уникална актьорска игра! Къде е Тагора? Значи ще оцеляваме! Браво, крал Пешо Хусен! Много добре го каза! Трябва да направим пакет. То бързо, по-то... Имат ме някакви тръпки от кринч, брат. Той стъпички залезе. Какво ще правим сега? Не знам. Просто нека да пробваме. Просто да подпрем клечки. Да. Контентът, както виждате, е невероятно интересен за гледане. И сега, преди да продължим да гледаме този клип, искам да ви предупредя. За този клип се изхвърлих изключително много с обработката. Бъдете готови да видите едни иновативни за времето ефекти. Нещо, което никой друг ютубър не беше правил до тогава в България. Пригответе се да видите един от най-добре едитваните клипове през живота си, които сте виждали. Звенор! Звенор, бързо, бързо! Бързо, бързо! Бързо! И че ли виждаш това? Това не е ли най-доброто нещо, което Делга сте виждали, честно? Бях толкова горд от този едит, между другото. Вижте какво, смея да твърдя, че по това време бях иноватор. Абсолютно на никого не му беше хрумвала идеята да прави подобни работи, камо ли да ги едитва по този начин. Така че вместо да ми се смеете, трябва да ми се възхищавате, ясно ли бе? Аз съм един от пионерите на оригиналния контент в българския YouTube. И вижте ме сега къде съм, но това не е важно. Важно е тогава какво е било. Важното е да гледаме в миналото, нали така, не в настоящето. Както когато всеки обяснява колко перфектен е комунизма. Не знам на къде вървя с това нещо, нека просто продължаваме. Сега даже ще видите, че къща не е единственото нещо, което съм обработил в този клип. Гледайте сега и канибалите какво става. Гледай. Виждаш ли това, крал Пешко се? Да. Мисля, че трябва да си ходим. Мислиш ли? Но ме е страх, хора. Да го поканим на кафе. Ама той се обърна, виж. Бързо! Време е за битка! Трябва да го унищожим! Хайде! Хайде, Звенор! Трябва да го смашем.
Епична битка! Убихме канибала! Yes! Yes! Звенор, майче друг канибал идва да го яде. Дай да се махаме от тук. Дай да го прибием и него. А, не, мерси. О, май него ще го бием. Хайде, Звенор! Отново епична битка! Виж каква секси канибалка. Братле, тоя клип заслужава Оскари, Грами и там, които други награди има, не знам. Това е изкуство, човек. Цял живот ще твърдя, че това е една от най-добрите ми отбравите. Да, може и да е 360p, но пък съдържа толкова много характер и душа. Вече няма такива видеа, които ги съдържат тези работи. Това тук е изкуство, това тук е начин на живот. Здравейте, хора, аз съм Крал Пейш Хосе, а това е Мона Лиза. Здравей, Крал Пейш Хосе! Това е в този клип. Ще ви обясня неща относно канала ми. Не точно обясня, може и ще споделя неща. Няма да ви го обясня, ще ви ги споделя. Така, първото и най-важно нещо, което ще трябва да кажа в това видео, е графика за видеята. Оф, тия графици за видеа, човек. Буквално постоянно сменях графика си за качване на видеа, понеже никога не се занимавах да го спазвам. Даже имаше един период, в който бях казал, че качвам по 5 клипа на седмица, което, нали, не знам... Колко акъл съм имал в главата да го кажа това нещо. На времето съм бил активен, мамка му. Сега какво? По един клип на 2 седмици. Сега ще пробвам по-често, нали? Все пак имам това невероятно студио. Вижте, вижте! Лампочката може да премигва. Как да не качвам клипове по-често сега? Ние Гачева ме пита какво мисля за хейтърството. Добре, сега е времето да чуем мнението на Крал Пейш Хосе относно хейта. Да разберем дали Крал Пейш Хосе от 2016 би се кефил на Кралски от 2023 или би го мразил, понеже мрази хейтърството и хейтерите. Значи, хейтърството не ми е напълно отрицателно мнението за него, въпреки че не е подобно. Хейтърството е един вид урок. Дава ти урок да се научиш къде си грешките. Все пак да, знам, има хейтърства, като ти си много тъп. Просто да, така е, да. Може да играеш, които не ти учат на нищо. Да. Но все пак живеем в демокрация и хората имат право да изразяват своето мнение. Айде! Ус! Повече да не съм прочел коментари от сорта на "А, ти хейтиш само защото искаш да получаваш". Гледа, още от малък. Още от малък знам, че хейтърство не е лошо нещо. И трябва и вие да го научите. Вижте колко умно лапе съм бил. Крал Пейш Хосе е бил толкова лох, брат. Аз не мога, аз съм много, много стежен. Много съм горд от теб, Крал Пейш Хосе. Моите обичи поздравления към теб. И така, тези видеа, които видяхте, бяха от първата ми ера в канала, а именно правенето на скетчове от подобието на Емил Кондрат Цуро. С времето обаче, малко по малко, реших да променя тематиката на канала си. Първоначално бях решил да стана гейминг канал, понеже в YouTube започнаха да набира популярност Вената, Heaven Bull, Shadow Hex и общо взето гейминг канали и започна да се пълни с изключително много гейминг, той малко по малко измести скетчовете. Така започнах да правя гейминг видеа. Малко след това се появиха и сатира видеата от сорта на Eat Zero, Alexander is Walking Ghostfront и си казах, добре, и тези видеа са интересни. И така, аз все още като един млад контент креатор, който все още се опитва да открие своята ниша, аз реших да започна да правя гейминг и сатира в канала си. Около гейминга не знам какво толкова мога да ви покажа, защото... Ами... Така. Сега, не съм много сигурен къде трябва да живеем, защото по принцип, където, нали, са равнините, както можете да видите, геймплеят е топ, играта се върви перфектно на чисти 120 FPS и нямам какво толкова много да ви споделя относно геймплея си. Чотка цяло, то си е перфектно всичко. Може би нещо, което по-така ми е останало в сърцето от моята гейминг ера, е проекта ми Парка SMP, който е изключително оригинална идея, не е изкопиран от пакта SMP изобщо. Здравейте, хора! Аз съм Крал Пейш Хосе и това, както виждате, е моят сървър. Yes! Парка CMT го кръсихме, значи ей там се спаунваме. Идеята ми беше да намеря канали с абонати колкото моите и да се съберем да играем в един Minecraft сървър. Като така едновременно да развиваме себе си и останалите хора с които играем. В този сървър бяхме аз, Zenor86 и общо взето други ютубери, с повечето от които не се познавах преди това, почнах да тършувам за канали подобни на моя, с горе-долу същия брой абонати, открих и ги поканих да участват в Парка SMP.
Какво се случва, брат? Лайка ли има гласа? Колеги! Мишка е тук. И сега дойде момента да видим времето, в което се превръщам в един тотално токсичен кереш. А именно моите стари сатира видеа. По това време сатирата беше просто да намериш някой рандом клип на дете в YouTube и да му реагираш. Обаче аз, понеже съм твърде оригинален, реших да направя нещо по-различно. Идеята ми беше следната. Вместо да реагирам на един клип, намирах цял канал, реагирах на видеата в канала и показвах изобщо, все едно правих ревю на канал. Намирах каналите на деца, почвах да ги храня и накрая в описанието на видеото ми слагах линк към каналите им, за да може хората да отиват и да им дислайкват видеото. Бях много горен келеш малко. Нека първо започнем с класиката, за която даже ви разказах и в едно друго видео, а именно клипът ми за Петко. Чийто псевдоним ще видите точно сега. Та първият канал, който ще разглеждаме е Тино 1, 2, 3. Много ме кефи притончето, между другото. Крал Пешко се е притончето, е супер. И защо приличам толкова на Ицопопа? Нека видим първият му клип, за да влезем в обстановката на канала. Доста яко интро. Здравейте, хора. Здравейте. Ето го, Петко. Днес имаш ново интро. Ето го, Петко, или по-точно Тино 1, 2, 3. Това е първия клип. Как ще има ново интро, като не е имал старо интро? Има логика, признай се! Както и бе. Да, за интрото на Тино 1, 2, 3. Да чуем мнението. Честно да ви кажа, според мен това интро много ти подхожда, Тино. Вижте колко съм положителен. Вижте колко съм добър. И мисля, че трябва отново да започнеш да снимаш с него. Защото като чуя музичката, си представям, не, някакви дебели мъжи как ядат кюфтета, кебапчета и демек се сещам за теб до някъде. Айде, почвам се. Не знам защо, но ми се струва доста трудно подвижен. Може би заради теглот. Стига толкова. Видяхте малка част от този сатанински клип. Страх ме е да показвам повече, защото не знам какви други работи мога да съм казал в него. Нека набързо видим една малка част от клипа, в който той отговаря на моя първоначален клип. Както знаете от историята, имахме голяма драма. Ти ме обвиняваш в това, че имам фейк абонати. Момент. Аз по принцип търсих видеото на Clash of Clans, в което се виждат ето тези фейк абонати в неговия канал. Оу, експлозахрита питал! Бях много гарен келеше и не мога просто. Но пък в крайна сметка, в цялата тази моя злоба към това момче, има и една положителна страна. И тя е, че Тино научи един много важен урок. И той да не се закача с мене! Нека видим някои от другите деца, с които съм се заяждал. Те видеа са супер забавни, колкото и да са зли. Са забавни, не знам дали имам правото да казвам, че са забавни или ще бъда кенселнат. Клиповете също са много лоши, много ги мразя, изобщо не ми е приятно да ги гледам. Но сега ще ви ги покажа, просто за да ви дам пример какви да не бъдете. На колко си е вече? Върни с камерата към лицето, е. Че това нещо на 5-6 години. Ми брат, не ли така звучи, че все едно е на 3 годинки, поправи филто. Момченце, ако гледаш клипа, ти на 5 или на 6 годинки си, моето момченце? Това момченце, между другото, също направи клип отговор на моето видео. Нека ви покажа и него, защото е едно от най-сладките неща, които съм чувал при живота си. Ти знам мимето, бе. Кво е това крал, бе? Ти къв крал си, бе? Аз съм краля на майкът. Ууу, айде, разбил го малкия дух! И да знаеш, че клиповите са ти ужасни. Айде, това беше от... И общо взето е това. Не знам какво още уникално и различно мога да ви покажа, което се е случило в този канал. Единственото, което ми идва на ума е, че когато влезнах в пубертета ми се появи онзи девствен мустак и майка ми забраняваше да го махам. И хората в коментарите ми започнаха да ме базикат за мустака и аз баднах думата мустак, за да не може никой да ме базика повече. Хубави спомени, да. И общо погледнато, това е съдържанието на старият ми YouTube канал. Започнах като нормално момченце, което искаше да прави скетч от сорта на Емил Конрад и Цуро.
След това станах гейминг канал за малко, след това станах гейминг и сатира канал, като бях ужасно най-гадният кереш, защото се опитвах да се харесвам, все пак, нали, като сте малки, колкото си по-гаден и еджи, толкова повече се харесват. И някъде към средата на 2017 спрях гейминга в канала си, защото тогава открих нишата си, а именно реакциите и коментари видеята. Тогава пък се. И тогава между другото, само да кажа, тогава започнах да правя по-нормалните сатира видеа. Тези, които може да откриете, съм качвал в началото на този канал. Вече не пращах вълни от хейт към деца, просто намирах видеа в интернет и им реагирах, без да моля хората да ги дислайкват и да им съсипват животите след това. Сега не знам как да се изразя, без да прозвуча много ревливо, но просто искам да ви благодаря за всичко. Гледайки този видео, гледайки откъде съм тръгнал и докъде съм стигнал, искам да ви кажа, че това, освен, нали, на моята упоритост да продължавам да правя видеа, се дължи и на вашата подкрепа. Независимо дали ме следвате от години, месеци, седмици или дни. Благодаря ви изключително много. Само като се замисля как съм започнал да снимам скетчове, даже без обработка, ами просто е така съм се снимал и съм спирал телефона на пауза, и че сега имам студио, в което да се снимам видеята, се чувствам невероятно нахъсан. И искам просто пак да ви кажа, че това нямаше как да стане без вас. Благодаря ви страшно много, вие сте невероятни и това е факт!